доста често си говорим по тези поводи с Кирил Десподов. Посъбра колекция от бутилки шампанско напоследък. Страхотна форма. Още една награда от нас за теб. Футболист номер едно в дербито между Левски и ЦСКА. Нека първо да преминем през твоите впечатления. Честито най-напред за страхотното ти представяне в днешния двубой. Кажи ми, с какво ЦСКА успя да победи Левски? Първо искам да благодаря на всички, които са гласували за мене, и на теб да ти благодаря. Мисля, че ЦСКА надигра категорично Левски, беше много силен на контратаки. Така като вкарахме втория гол, пак се прибрахме леко назад. Левски ни натисна след 30-та минута, но успяхме да задържим резултата и след това второто по време беше ясно, че ще търсим на контратака да ги изненадаме. Научихте ли си урока, след като поведохте в предишния двубой, в който ти, между другото, не взе участие, но загубихте? Сега не допуснахте нито за миг да има съмнение относно вашето превъзходство? Ами да, трябва да сме максимално концентрирани, защото в такива мачове може за една минута ти вкарат два гола. Трябва да играеш малко повече, малко по-концентриран да си, и другото всичко то си идва. Ще те върна към попадението ти. Първо за ситуацията ми кажи, а след това и за празненството веднага след гола. Ами ситуацията, аз видях, че я центрира, мислех, че няма да удара, наведох си даже главата, удари ми се в рамото и после видях, че топката е пред мен и си я вкарах. А за тениската... Какво пишеше на тениска? Защо винаги аз? А защо винаги ти? Защо винаги аз ги наказвам. Добре. Кажи ми към какво все още сте устремени от тук до края на сезона, след този успех, след стопяването на пасива до Левски. Много сериозен бе той, сега вече го няма. Ами да, значи днеска победа, нали, ще празнуваме, след това вече играем с Дунав следващия матч, гледаме, нали, да побеждаваме всеки матч. Ще мислиме матч за матч, няма да поставяме някакви големи цели, ще гледаме сме пред Левски задължително. Какво се случи с теб? Толкова трудности първоначално да се разпишеш, вкара обаче веднъж и сега не можеш да спреш да бележи за ЦСКА. Как се чувстваш ти в личен план? Ми добре се чувствам. Както се казва, отпуших се, чака го този момент, така и ето че дойде. Когато имаш търпение, всичко си идва на мястото. И за финал здравословно как си, защото когато излезе извън терена, когато бе заменен, се хвана за адуктора, струва ми се, там ли е проблема? Да, в адуктора е проблема, но не е сериозно. Мисля, леко така ме дръпна, но не е сериозно, със сигурност. Желавам ти съвсем скоро да си обратно на терен, още в следващия отбой на ЦСКА и да продължаваш по същия начин. Футболист номер едно на тази среща, единият от голмайсторите за ЦСКА, Кирил Десподов.